На 19 август имаме пълнолуние във Водолей. Следващите 2 седмици, каквито и планове да си направим, бързо могат да се променят или объркат. Водолей е знак пълен с изненади, когато най-малко очакваме. Това пълнолуние се характеризира с доста напрегната енергия и едно от първите неща, които можем да усетим, са главоболие и спазми поради силната възбудимост на нервната ни система. Ситуации, свързани с здравето, било то при нас, родителите или домашният ни любимец, които могат да доведат до операция или посещение при зъболекар. Има предпоставки нещо малко да прерасне неочаквано в грандиозно и голямо. Настроенията ни ще се менят бързо. Трудно ще се концентрираме и може да имаме затруднения с дисциплината. При Водолей нещата са непостоянни и променящи се, но той доста добре приема новата информация и е отворен за нея. Може да влезем в спорове, било то по идеологични въпроси или от лично естество, в които да се почувстваме обидени и засегнати. Импулсивната енергия при някой може да донесе внезапна смяна на местоживеенето или пък промени в работата. Постъпките в периода няма да са добре обмислени, но може да опитаме да се отървем от стари навици. Водолей е ориентиран към бъдещето, стреми се към свободния израз и независимост. Запазена марка при него са различните оригинални идеи и голямата потребност от приятели. Изненади ще има, както и непредвидими обрати, които могат да сменят курса и посоката в ежедневието. Добре е да бъдем толерантни и да си знаем, че Водолея ще избере отношения, в които има свобода. Твърде ангажиращите връзки водят до развод и край. Те неизменно минават на нов етап, за добро или за лошо. Често приятелските отношения се променят, случват се събития, които раздвижват доверените и близки връзки с тях. Друго нещо, което може да очакваме, неочаквано разбира се, е да видим някоя наша мечта реализирана. Да получим помощ и подкрепа от човек и място, което не сме предвидили. Съвсем в реда на нещата е да се появят хора от миналото, които сега да изиграят отредената им роля в нашия живот, както и ние в техния. Да намерим съмишленик, с който да се обединим към обща цел. Сега бихме се присъединили много по-лесно към групи и организации, които споделят идентични възгледи. Да се свържем с хора, обединени от обща отговорност и цел. На дневен ред могат да се появят досадни пречки с автомобила. Да пожелаем да сменим старата кола, да ни е омръзнало да се занимаваме с документални неуредици или постоянни ремонти. Ако е така, изчакайте да приключи ретроградният Меркурий края на месеца. Периодът е полезен за реклама, но с риск за твърде голяма пропаганда, която няма да се понрави на всеки. Търговци, журналисти и рекламни агенти могат да влезнат в битки, защитавайки своята вяра и убеждения. Затова може да бъдем свидетели на агитация на политически и духовни инициативи, борещи се за свободата на човека. Това ще бъде един своеобразен флирт с аудиторията. Тези патриотични борби могат да касаят действия доста далеч от нас и да не сме техни преки наблюдатели. Искам да кажа и няколко неща за общата астрологична картина, която генерира цялостното напрежение. Марс и Юпитер правят аспект към Сатурн и Венера, а Сатурн от своя страна се противопоставя на Венера. От нас ще се изисква или ще бъдем заставени да действаме. Да извадим на бял свят нерешените проблеми, да ги осветим и да намерим решение по директен начин. Може да се сблъскаме с първични импулси, които са генерирали гняв и с които не знаем как да се справим. Да се сблъскаме с потиснатите емоции, като се опитаме да интегрираме смелостта и страха чрез отстояване и контрол. Понякога това може да се случи чрез вербални нападки. Възможно е да се ангажираме с юридически въпроси и закона.
вярата ни да бъде подложена на изпитание, да се срещнем с свръхегото. Да ни се наложи да потърсим дефиниция на богатството и философия на материализма. Да подложим на изпитание нашата издръжливост. Бих препоръчала да се пазим от инциденти с гореща вода. Под някаква форма може да се докоснем до най-древната професия, да попаднем на съревнования по красота, брачни консултанти и терапевти. В личните и финансови отношения са възможни блокажи. Да измерваме любовта чрез времето, което са ни посветили, и да усещаме, че са поставили граници пред нас. Да си зададем въпроси относно даването и получаването и личната ни самооценка. Ще се опитаме да компенсираме всичко това с предизвикателства, които сами сме си поставили, с първични действия, целящи революционно нов път и странни подходи, които целят да извоюваме личната си свобода и уникална идентичност.